Здравейте! Вие сте в канала на AstroTalks, аз съм Роше, а в днешният материал ще разгледам предстоящото лунно затъмнение в знак Дева. Това е първото затъмнение в знак Дева, откакто кармичните възли излязоха от Овен и Везни и навлязаха в знаците Риби и Дева. Първото от серията затъмнения, която ще има обхват година и половина. Затъмненията се случват по двойки на всеки 6 месеца и имат за цел да посочат, в зависимост от в коя сфера попадат във вашата натална карта, какъв е пътят на най-малкото съпротивление и какви остарели модели трябва да остават на заден план, докато серията е активна. Серията затъмнения по оста Дева Риби стартира през септември 2024 година и ще продължи до февруари 2027 година. Специфичното за тази серия затъмнение е, че тя е основно от лунни затъмнения, т.е. основно от развръзки, заключения и кармични решения, които да ви отведат към по-автентичен и смислен за вас житейски път. В този материал ще се фокусирам върху предстоящото лунно затъмнение в Дева, което е на 14 март. Какво символизират кармичните възли, познатите Дева и Риби? Какво е необходимо да оставите на заден план и върху какво да се фокусирате за напред? Каква е динамиката на това затъмнение, т.е. какви аспекти прави с останалите планети? Това ще е едно динамично лунно затъмнение, което ще сложи край на една история, за да може да освободи място за напълно нова. Останете с мен, за да разгледаме този интересен феномен. Ще започна от там какво са кармичните възли. Защо ги наричаме кармични по такъв художествен начин? Какво означава северният кармичен възел? Какво означава южният кармичен възел? Каква е разликата между това да се случи затъмнение от към северният лунен възел или затъмнение от към южният лунен възел? Защото има огромна разлика. Първо, лунните възли не са небесни тела. Те не са планети. Те са математическа точка. И типичното за тях е, че те се движат ретроградно. Тоест, те се движат назад през зодиакалните знаци. Тоест, вместо от знак Овен, докато северният възел е знак в Овен, вместо да премине към знак Телец, той преминава назад към знак Риби. И така, после в Водолей и след още 18 месеца в знак Козирог, толкова отнема на кармичните възли да преминат през цял един знак. 18 месеца. Ориентировачно. Текущият преход на кармичните възли през знак Риби и Дева стартира на 11 януари тази година и ще приключи на 26 юли 2026 година. Но това са само ориентировачните периоди, в които тези възли ще са в знаците. Това не означава, да не ви обърква, че няма затъмнения по тези знаци отвъд тази рамка. Има. Но те са частични, нали, те има и през останалото време частични, но са по-далеч от затъмненията, се случват малко по-далеч от кармичните възли. Изобщо, за да се случи лунно или слънчево затъмнение, то трябва да е в знака
където знака или в съседните знаци на текущата позиция на лунните възли. Кармичните възли са пресечната точка между еклиптиката на Земята и лунната орбита. Ако си представите две елипси, може да проверите и в Google, две елипси, които се пресичат на две места, които са на 180 градуса едно от друго. Все едно си представете два пръстена, как да ви ги покажа, два пръстена, които пресечните им точки на две места ще се засекат и ще се случи лунно или слънчево затъмнение. По двойки. Ще трябва да се случи и слънчево, и лунно в отсечката от две седмици и след 6 месеца отново да се случи слънчево и лунно. Това така, от астрономична гледна точка. Тази серия стартира, макар и възлите още да бяха по оста Овен Везни, стартира през септември 2024 с лунно затъмнение в Риби. Достатъчно е била луната, самото пълнолуние е било близо до кармичните възли, за да се случи затъмнение. В случая и то беше от към северният лунен възел, защото северният лунен възел е в знак Риби. Текущото затъмнение се случва в знак Дева от към южният кармичен възел. Това е много важна точка. Това е заглавието на това затъмнение. Интересното в тази серия затъмнение е, че цялата серия от септември 2024 до февруари 2027, защото въпреки, че ще напуснат възлите през лято на 26-та година знаците, отново ще има затъмнение през есента и през следващата пролет на 2027 година в тези знаци. Интересното е, че са от общо 7 затъмнения, 6 са лунни и 1 е слънчево. Какво ни говори това? Сравнено с предходната серия затъмнения по оста Овен Везни, която беше с 5 или 6 слънчеви затъмнения и 1 лунно затъмнение. Контраста е, нали? И той е 180 градуса. Има все още едно останало слънчево затъмнение в Овен, което ще се случи 2 седмици след лунното затъмнение в Дева, но за него ще ви говоря в следващият материал. Текущото лунно затъмнение е пълно лунно затъмнение. Това го прави още по-мощно. Пълно лунно затъмнение в Дева от към южен кармичен възел. Така, до тук добре. Какво е лунното затъмнение? С какво се отличава от слънчевото затъмнение? При 6 лунни затъмнения и 1 слънчево затъмнение може да констатираме, че това, което ще е през следващите 18 месеца изразено, е заключителната фаза на вече развиващи се истории от ситуации. Развръзката на история от ситуации. Тя тепърва се изгражда, тази история, от есента на 24-та година. Тази история е намекната още тогава, по време на лунното затъмнение в Риби. И знаейки, че ще е история от 18 месеца, до февруари 2027 са повече, но знаейки, че ще е толкова дълга, ние трябва да сме наясно, че имаме много работа. Какво? По зоните, в които се случват затъмненията. А кои са тези зони във вашата карта? За всеки това е строго индивидуално.
В зависимост от това в колко часа сте се родили и какъв е вашият знак на асцендента. Преди да премина към значението и разликата между северен и южен кармичен възел, ще се върна към периодите, в които тези възли са били отново в тези зони в вашия живот. Защото това не е първият път, в който те ще внесат и внасят промени. Кармичните възли се случва, обикаляйки зодиака, да са на всеки 9 години в тези зони. Но в този си вид, северният кармичен възел да е в Риби, а южният да е в Дева, може да се случи веднъж на 18-19 години. И до тук, колкото, в зависимост от това колко сте вече на възраст, може да няколко пъти да сте преживявали затъмнения по тази ос. Преди 9 години те са били обърнати, т.е. северният кармичен възел е бил в Дева, а южният в Риби. След малко, като ви кажа каква е разликата между тях, можете да направите разлика и между това на всеки 9 години какво е полезно да се случва в тези сфери от вашия живот. Преди 9 години северният възел беше в Дева през 2016 и 2017 година. Тогава южният е бил в Риби, обратното. И тогава тези зони са били най-активни. Тоест събитията в тези сфери от вашия живот са имали най-много динамика. Но сега ще ви върна още по-назад. Тогава, когато същите затъмнения, които ще видим през следващите 2 години, са се повтаряли преди 18 години, през 2006 и 2007 година, в същите градуси, в същите точки. Перфектно повтарящи се затъмнения. Така че ще е много по-лесно да направим равносметка. Какво ще е на дневен ред сега? Какво е важно сега? Как се развиха тогава ситуациите и какво съжалявахме, че не сме направили? Какви избори пропуснахме? За какви решения последствията бяха твърде крайни? 2006 и 2007 година са вашият текущ радар. Разбира се, няма как същите едно към едно събития да се случат. Минало е толкова много време. Но начинът, по който реагирате на събитията, може да не се е променил. Което ще е тъжно. Хората, които са родени с северен кармичен възел в Риби и южен кармичен възел в Дева, ще имат, разбира се, по една идея, по-значими събития от останалите. Ще имат възврат на възлите. И периодите, в които тези затемнения назад в миналото са се случвали, едно към едно като тези текущите, и кога възлите са били по тази ос, са между 23 юни 2006 и 18 декември 2007. Това е най-прясното. От 3 декември 1987 до 22 май 1989, от 20 април 1969 до 2 ноември 1970 и още по-назад от 27 юли 1950 до 28 март 1952. Всички родени между тези периоди имат възврат на възлите.
А останалите имат повторение на теми, които тогава са оформяли пътя им напред. Или приключванията. Окончателните приключвания в живота им по тези сфери. Много е важно да отбележим, че кармичните възли, независимо с какъв кармичен възел сте родени, той си вие по рождение. Но след раждането ви тези възли продължават да пътуват. Т.е. да транзитират през картата ви. И тези транзити са радара. Кои са сферите, на които трябва да обърнете внимание? Без значение какви други транзити имате, тези възли са ориентира, компаса. Къде е север, къде е юг? Северният възел ще ви покаже какъв опит да придобивате в зоната, където се намира. Тоест, зоната на Риби е мястото, където да придобивате опит през следващите, да речем, година и половина. Докато са затъмненията. Това е място, където вие, разбира се, имате някакъв опит, но новите истории, които ще се задвижат 18 години по-късно сега, ще покажат, че ви е необходим нов опит. Да надградите и да се обогатите с нов опит. А южният възел, място на южният възел, където се намира през следващите 18 месеца, т.е. знак Дева, ви показва какво да оставите на заден план, за да може новият опит да се материализира. Какво да използвате от текущия си опит в знак Дева, за да заработи опита ви, който да придобиете в знак Риби. Възлите не работят самостоятелно. Там, където преминават северният кармичен възел, ще изпитате увеличение. Тоест, северният възел действа като хайде да не е ускорител, действа като място, където да се случи нещо в повече. Тоест, да има екстра от нещо. Да има увеличение на нещо с цел да компенсира липсата му. А южният възел, където се намира, там се получава свиване. Там се изисква лишение и ограничение. Хайде, ограничение е силно, но там се иска обраност в тази зона. За да може новият опит да бъде придобит в зоната на Риби на всеки един от вас, при всички положения нещо в зоната на Дева ще му попречи да се случи. Възлите много приличат на функцията, хайде да не е архетипите, функцията на Сатурн и на Юпитер. Северният възел, където влезе, усилва това, което е типично за тази зона. Това, което се случва текущо в тази зона. За да може да разберете къде трябва да насочите фокуса си. Като казвам усилване, се има предвид, че събитията стават толкова динамични, че вие няма как да ги игнорирате. Трудни са за игнориране. Не е задължително това да са някакви събития, които са веднъж в живота. Или тези, които само в главата ви са значими. Има едни общи неписани събития в живота, които всички си мислят, че са най-значими. Всъщност всички са съгласни, че са най-значими. Кога ще
започнете мечтаната работа, кога ще, нали, тя ще е мечтана за текущия ви период и израстване, кога ще станете родители, кога ще се сключите брак и такива общи неща, с които всички са съгласни, че са най-важните събития. Но, нали така, не може през 18 месеца да раждате деца и да се омъжвате. Това са събития, които се случват една дата в живота. Или 2 дати в живота, или 3 дати. Имат лимит. С възлите нещата изглеждат по различен начин. Събитията са може да са по-минорни, но ще имат отражение много дълго занапред. Тоест, те имат дълъг обхват. Независимо, че затъмнението ще е само на 14 март, той има обхват поне 6 месеца. Или поне до следващото затъмнение при всички положения. Ще е на дневен ред темата, която ще кулминира. Защото лунните затъмнения са пълнолуния. Те символизират значима кулминация, значимо решение, значима развръзка, значимо приключване, значим окончателен край, значимо финализиране, значимо разкритие. Кармичен какво означава? С последствия. Нашите избори имат последствия. Нашите избори са кармични. Те водят до някъде. И кармичните възли сочат този път, на където водят последствията от нашите избори. Лунните затъмнения са тези последствия. Но кога сте направили избора, сами може да си отговорите в момента, в който видите, че събитието е на дневен ред. Не да си го измислите. Затъмненията дават достатъчно време да им бъде реагирано. Независимо, че са едничка дата, вие имате цяла серия от затъмнения. Имате достатъчно време да поправяте, да коригирате, да изграждате, да трупате опит. И няма зор цялата история. Знаейки, че има голям обхват тази серия затъмнения, трябва да сте наясно, че решенията, които взимате, ще имат някакво отражение и за напред. Тоест, ще имате време и за корекции на тези решения. Сега, разбира се, ако те са крайни, ако те са необмислени, ако те са абсурдни, лекомислени и с лека ръка, и не ги отчетете за значими решения, естествено, че може да няма време за корекция. По-нататък в динамиката ще ви разкажа, че ще е много трудно да направите, т.е. много трудно да не разберете, че са крайно значими. Но това ще оставя за динамиката. Сега ще ви кажа, че с нещо по-познато за вас, с което да разберете какво са кармичните възли. Планетите Сатурн и Юпитер са другите. Те са дневните радари на това къде се случва, нещо се усилва и къде в друга зона нещо се ограничава. И се слагат граници за сметка на това на мястото, където има разширение. Юпитер прилича много на северният възел. Там, където влезе Юпитер, там се изисква разширение. Разширение на нещо, което липсва. Нещо, което отдавна е занемарено. И увеличението и разширението се случва, за да се компенсира тази липса. По същия начин действа и северният възел. Но по-материализирано. Юпитер по-скоро изгражда една перспектива какво трябва да бъде компенсирано, докато северният възел директно дава насоките. Юпитер не дава черно на бяло насоките. Докато северният кармичен възел
Черно на бяло казва, сега черно на бяло не точно, сега ще е черно на бяло, докато е затъмнението в Дева. Какви са знаци? Ще дава знаците. Тези знаци, те ще ви удрят по главата. И трябва да сте напълно слепи или пък пълни дебили, да си мислите, че сте просто едно физическо тяло и да вярвате на случайности. Те просто събитията ще се развиват в такава синхроничност, че ще е трудно да игнорирате, че това не е случайност. Не, вие ще му казвате, някой, нали, за дебилните тук скоба, ще му казвате случайност. Ако му казвате случайност, по това ще разберете, че това е северния кармичен възел. Така да го кажем. А Сатурн много прилича на южният кармичен възел, защото той слага бариери на това, което е в повече. Черно на бяло. Сатурн казва, тук трябва да се сложи границата. Тук се изисква дисциплина. Тук нямаш опит. Трябва да работиш повече. Това прави Сатурн в ежедневието. Той може да олицетворява ролята на шефа ви. Той ви казва, тази справка, която си е направил, не става за нищо. Поработи още върху това. И вие се подтискате и си казвате, аз не ставам за нищо. И продължавате да правите справка, без да знаете как да я направите по-добра от предходната, защото вие си мислите, че сте дали максимума от себе си вече. Обаче не. Винаги може и по-добре. Това е южният кармичен възел. Едно действа като свиване на нещо, което използвате като качество в повече в зоната на Дева. Коя минута е? Тук е ключово. С едно изречение ви обясних какво е южният възел. И от тук лунното затъмнение в Дева ще е ключово за това да решите какво правите в повече в зоната на Дева, което трябва да приключи. Кой модел на поведение прилагате твърде много и блокирате пътя напред в зоната на Риби, където е северния кармичен възел, който трябва да се осъществи. Каква е тая неоттъпкана пътека в зоната на Риби, която вие изобщо не смеете, по която вие изобщо не смеете да преминете? Какъв е този трънлив път там в зоната на Риби, където вие се страхувате да разчистите и да видите какво се крие отвъд? Лунното затъмнение ще ви блокира. И този блокаж ще е симптом, аларма, че мечтите ви, Риби, си имат цена, обаче вие, ако не сте готови да я платите, ще си тъпчете на оттъпканата пътека с двете дини подмишници. Да кажем така, че южният кармичен възел ще покаже къде вие сте хванали толкова много подмишниците си и толкова сте се фиксирали Дева в едно нещо, че не може да видите, че има и други опции за вас. Зоната, където за дадения период се намира южният възел, вие ще сте по-склонни да прилагате модели на поведение, в които знаете, че ще оцелеете. Защото вече сте оцелявали в миналото, прилагайки тези модели на поведение. Обаче, в случая, тези модели няма да са достатъчни. Или т.е. няма да са единственото достатъчно. Но те ще са вашата застраховка за оцеляване. Вие ще знаете, че ако си реагирате по познатия начин,
южен възел по познатият начин, то вие знаете, че ще оцелеете. Това е най-важното, да оцелея. В зоната на Дева най-важно за вас ще е да оцелея. Да не поемам риск, а да гледам сигурността си в тази зона. А зоната на Риби ще е място, където вие няма как да се развивате, ако стоите, ако реагирате с модела на поведение за оцеляване. Просто няма да стане. По това ще разберете. Като виждате, че не стават нещата, към които се стремите, трябва да се зададете въпроса: какво се опитвам аз да застраховам? И как се опитвам да го застраховам, най-важното? С какво качество прилагам в повече, за да се опитам да го застраховам? От какво се страхувам да изгубя в сигурността си, че прилагам еди си какво действие, за да застраховам тази сигурност? Това ще са важните въпроси. Там, където е северният възел, обаче, има нещо по-добро за вас. В този период, пак казвам. Ще ви го напомням така от време на време, за да знаете, че става въпрос само за този обхват от 2 години. И в зоната на Риби ще има неизвестни. През всичките тези затъмнения, които предстоят лунни, ще има неизвестни. Тези неизвестни ще имат нужда от помощ от южният възел. Ще имат нужда от опит. Тази неопитност, която трябва с която трябва да подходите, има нужда от средства, които вече умеете. Тоест, умения, които вече сте научили от знак Дева. Но пак казвам, те ако са в повече, или те ако се използват за застраховка, а не за окастряне на трънливия път, няма да има развитие. Кармичните възли са полезни за хора и затъмненията са полезни за хора, които искат развитие. За хората, които си харесват мястото, на което се намират, и вярват, че са само физическо тяло, за тях те не са полезни. Те са си дебилни, те могат да седят в зоната си на комфорт, там им е окей. Но хората, които искат да се развиват и искат да трупат опит в това прераждане, колкото се може повече, за да разберат смисъла на живота си. Защото смисъла на живота ни не е едничко нещо. Нали? Да, примерно смисъл на живота ми е детето ми. До там, край. До живот. Еволюция не може да има. Ако смисъл на живота е един смисъл на живота. Или смисъл на живота ми е работата ми. Точно определена работа. Цял живот. До живот. Това е един непълноценно изживян живот. Това е естествено моята философия и моето място за себеизява. Това е ограничено и битово. Смисъла на живота не е една форма. Една едничка форма. Сега. То не е от сега. То е сигурно, не знам, хилядолетия. Хората се стремят да разберат смисъла на живота си. Но първата грешна стъпка е да се нарича смисъл в единствено число. И да се нарича един в живота. Нали? Самото използване, нали, на това изречение, смисъла на живота ми, трябва да има продължение. Смисъла на живота ми в дадения период от живота ми. И кармичните възли помагат да намерим смисъла за дадения период. И в момента, в който се чудите откъде е дошла тая депресия, примерно, депресиите най-често идват от липса на смисъл. И маскирането на липсата на смисъл с всякакви други
измишльотини, запечатва тая депресия и я натъпква. Нали? Натъпква е навътре в душевното тяло. Нали? Това, което е допълнение или по-скоро двигателя допълнение. И опитах да иронизирам двигателя на физическото тяло. Нали? Освен органите, сърце, мозък и така всичките нервни окончания. Без душевно тяло, това тяло само ще ходи по малка, по голяма нужда и ще яде. Няма да има стимул за живот. Там, където е северният възел, ще имате стимул да търсите смисъл. Вие ще сте в едно търсене, в едно приключение. Това приключение е с неизвестна посока. През целия този период на затъмненията. То ще добива смисъл, когато вие позволявате то да се материализира. И за да се материализира, вие трябва да си свършите работата, използвайки опита си вече. И позволявайки то да се случи. Възлите са като една везна. Трябва да има баланс. Ако твърде много сте ангажирали живота си с дадено нещо, твърде много работа, да речем, и казвате, нямам време за нищо. Аз като се прибра, лягам, спа. Това, къпе се. Задоволявам си нуждите и се лягам. Вие никога нищо друго няма да допуснете в своя живот. И ще се казвате, нямам време, аз нямам желание за друго, толкова съм уморен. Тези всичките повторения, които ги чувате, такива, които звучат, те са симптом, че вие вече имате нещо в повече. Вие имате нещо твърде в повече, в дадена зона. И за да се случи нещо различно, което да отсвети това в повече, трябва това в повече да бъде обрано. Не да изчезне, да бъде обрано за периода от 18 месеца или 2 години. За да може нещо друго да дойде и да се изкачи по стълбичката, за да компенсира липсата в зоната на Риби. Много просто искам да е. Да не е фаталистично. Да не е фантасмагорично. Така. Сега ще ви кажа нещо по-мащабно, само ще го спомена. И ще продължа с това какво да оберете и какво да пуснете от живота си и какво да добавите към живота си, на тези везни. Преди да съм пропуснала, ще ви кажа в каква Сарос серия попада това затъмнение. Казвам попадат, защото ще има след него слънчево затъмнение в Овен и то също попада в тази зона през месец март. Така ще направя кратка пауза и ще продължа, така че останете с мен. Ако 18 години назад се връщате, 500 години назад да се върнете през 18 години, тази Сарос серия е започнала тогава. И тези затъмнения се повтарят на всеки 18 години. Те са имат сходна динамика. Те си приличат не само по това, че са в Дева и Риби, но динамиката им е сходна. И ако чуете съвети, особено в България,
Не взимайте решение по време на затъмнения. Тук това ще е противопоказно. Тази Сарос серия е изключително физически активна. Тоест, не трябва да се криете, а трябва да действате. Без значение дали сте готови или не, трябва да имате реакция на нещата. Не да се скриете, да чакате да мине. Защото, изчаквайки да мине, вие все едно обричате на бездействие следващите 6 месеца от живота си. Така да ви го кажа. Тоест, едно бездействие сега ви обрича на неефективни 6 месеца от живота ви. Така. На прост български език. Може и това да звучи фаталистично, но аз съм го виждала десетки, стотици пъти. Март месец, после в динамиката ще ви кажа, затъмненията съвпадат с новият цикъл на Сатурн със Слънцето. Дългият цикъл, ако вземем планетите, които са видими за нас. До Сатурн планети са видими, така че най-дългият цикъл е на Сатурн със Слънцето, който започва през март и кулминира през септември. Едни 6 месеца, точно колкото е разстоянието между двете серии затъмнения. И вие, ако изтървете и се скриете през март месец, чакайте резултати на края на годината. Резултати е 0. Разбира се, ако са в повече или ако са прибързани тези дейности, естествено, по време на затъмненията тази серия може да доведе до инциденти. Всичко, което е в повече, може да е 2 пъти в повече и 2 пъти по-пагубно, така да го кажем. То звучи вече фаталистично. Ама как да ви го кажа по друг начин, че разликата между едно обикновено пълнолуние и лунно затъмнение е драстична. Едното е интензивно, другото е зависи от пълнолунието. Има и много интензивни пълнолуния. Например, пълнолунието на 12 февруари е много интензивно, защото е много динамично. После в динамиката ще видите, че и това е много динамично. Няма да е също като преди 18 години, примерно. Преди 18 години планетите, които са били в Риби, няма да са били същите. Нищо, че затъмнението е в Дева. То ще е... Това са, казах, по двойки вървят. Така че лунното затъмнение ще направи аспекти с планетите, които текущо са в Риби. А те са много. Така, да продължа с какво ви казах. С това какво да сложите на везната и какво да махнете от везната. Вие може да си направите един списък. Да се наблюдавате отстрани, да си направите един списък с какво прекалявате в зоната на Дева и какво ви липсва в зоната на Риби. Пак ви казвам, това може да е, ако сте асцендент Риби, Дева ще е вашата партньорска зона. И вие цял живот да гледате партньора дали е добре, дали е доволен, а вашето лично здраве и благоденствие да е на заден план. Тези затъмнения ще са много подходящи. Да вземете малко от времето, което влагате в житието, сполучливото житие на партньора и да дадете на себе си енергията, която влагате. Не цялата, но частта, която усеща, че е в повече. Вие ще сте със сигурност ощетени, ако нещо е в повече в партньорството. Вие ще сте ощетени, защото ще чувствате липса на нещо в вас, което да ви потиска. Асцендент Риби са склонни
на това да се жертват за другите, да помагат на другите, а пък тях кучета ги яли. И после, естествено, са най-често разочаровани. Разбира се, възлите по време на затъмненията имат за цел, ако вие съзнателно не предприемате действия да оберете това, което е в повече, се случват нещата отвън, извън вашият контрол. Естествено, изтласкват ви в някаква неудобна ситуация, в която вече вие не сте в зоната си на комфорт, за да се случи баланса, който вие отказвате да приложите. Или по-скоро, вие може да не знаете как. Вие можете да сте забили в някаква ситуация, в която не знаете как да излезете от нея. По време на затъмненията се вижда изхода от тези ситуации. В момента се намираме в серия от лунации, която стартира през септември 2024 и приключва горе-долу през април. Не горе-долу, през април. И лунното затъмнение в Дева е една от крайните точки на история, която е започнала от септември. Така че вие вече знаете какво правите в повече. Защото вие вече, ако сте депресирани, потиснати, усъкатени в някаква зона, вие знаете, че вие ощетявате за сметка на друга. Тая зона, която ощетява дадена друга, е зоната на Дева. Ощетяващата зона е зоната на Дева. Така че за всеки да се направи равносметка коя е тя. Къде се опитвате... знак Дева е зоната, където вие се опитвате да поправите нещата на всяка цена, налагайки контрол, т.е. притискайки нещата до стената. Т.е. на всяка цена, какво търсят други? Нали? Сравнения. Там в тази зона вие следвате конкретен план. Изряден план. Това е зоната, където вие сте най-склонни да се опитвате да поправите грешките. Да ги... сега не, че в другите зони не го правите, но там сте маняци. Маняци на това да са нещата перфектни. В тази зона вие сте свръхкритични към другите. Ако сте по-зрели ако сте съзрели до там да не си проектирате недъзите върху другите чрез критичност, по-скоро сте свръхкритични към себе си. И си изготвяте винаги стратегия. Фиксирате се в детайлите. Фиксирате се в грешките. Това е зона, която знак Дева е полезен тогава. Качествата на знак Дева са полезни тогава, когато вече имате нещо изградено в ръцете си и той изисква да бъде изпипано. Да му бъдат намерени грешките на вече нещо съществуващо. Но когато знак Дева е твърде много, казах, в повече качествата му се прилагат, те пречат за създаването на нещо ново, за изграждането на нещо ново. Качествата на знак Дева не са полезни за изграждане. Защото за да се изгради нещо се изисква то да се стартира. Но ако вие разсъждавате като Дева, когато го стартирате, вие може никога да не стартирате. Защото вие искате то да е перфектно още при създаването му. Нещо, което би било парадоксално да е възможно. В смисъл, той парадокса не изключва възможността, но граничи с, не знам, за мен с лудост. Нещо, което от нулата се започва, то да е перфектно. Няма как да стане. Не работи така машината. Качествата на Дева са добри в вече извършването на организация на нещо, което по начина, по който работи в момента, не е полезно. Тоест,
Не е практично. Губи се време. Нали? Няма за цел да направи нещата от до. От началото до края. Просто тези качества не са достатъчни, които в тази зона се прилагат. Затова не обичам. Аз не говоря за зодии. Защото вие сте всички знаци. Вие сте съвкупност от всички знаци. От Овен до Риби. Просто мястото, където е сферата, където във вашата карта е знак Дева, вие там сте склонни тези качества да ги прилагате най-много. Ако това е зоната на дома, вашият или вие, или вашите родители са изисквали този дом да е непрекъснато подреден, изчистен, всичко да е изрядно. И са били твърде критични към вас това да се случва. И оттам вие сте най-добри в това да поправяте нещата в дома. Счупеното в дома, да го залепите, хаоса да го подредите. Но на нещо, което вече съществува. По-трудно ще е на човек с знак Дева в сферата на дома да изгради нов дом. Ще е много сложно. Освен ако няма естествено някаква конфигурация от планети може да направи. По-скоро този човек ще е добър архитект, примерно. Ще направи вече знаейки какво, дали са му, нали, инструкции какво да направи, този човек може тези пипкавите неща в чертежите и в детайлите да ги, нали, ма тук този размер, ма тук онзи размер, ма тук това, изчисленията, анализа. Но няма да отиде да го строи това нещо. Така. Това не беше точно най-добрият пример, но да речем хора с много качества на Дева са много добри в това, примерно да са добри, много са добри в това да поправят машини, примерно. Защото една развалена машина изисква човек, който знае всяка една част къде стои. Нали, скицата на машината я е разглеждал, може да я разчете и знае кое парченце може да доведе до този звук на машината, нали, който звучи от това, че е развалена, това брамчене. Той знае този механизъм, който да смени. Тази част, която да замени. Нали. Това са качества, които, нали, не всеки притежава. Сега. Това е профилирана професия в случая, който, нали, казвам, но хората с много качества на Дева, с планети на Дева, обичат такива професии, които да има нещо за, нали, знаят му всичките чаркове и да го поправят. Нали. Примерно водопроводчика знае много точно този теч дали идва от някакъв оплътнител или някаква спукана тръба. Давам ви само примери, нали, че това не са зодии, ами това са някакви, нали, неща, които са в ежедневието ни и ние или имаме скилс, знания как да боравим с тях или нямаме. Ако нямате никакви планети в Дева, вие сте в тази зона леко по-практични от други зони. Или повече се дразните, когато нещата не са изрядни. Или се дразните другите, че не са изрядни. И така. За разлика. И това, че южният възел е там, а северният възел е в отсрещният знак, символизира, че тези качества трябва да бъдат по-обрани. Да не се опитваме да ги направим нещата по перфектен начин, защото така ние никога няма да стартираме нещо. Ако чакаме то да стане, да изчакаме перфектният момент, за да ги стартираме, този момент може и никога да не дойде. Най-вероятно никога няма да дойде, ако чакаме перфектния момент. Няма такъв. Перфектният момент се създава.
чрез активност, чрез привличане на момента. Не чрез твърде многото му мислене. Твърде многото мислене е чак когато се създаде момента. Пак казвам, това е крайна стъпка. Това е подвижен знак. Подвижните знаци са полезни, качествата им са полезни нещата да се изпипат. Знак Риби е точно опозиция на знак Дева. Там не разчитаме на логиката. Не разчитаме на практичност. Там физическото тяло, знанията, които сме придобили от теориите, които следваме, теоремите, които следваме, вече са размити и губят всякакво значение. Знак Риби е воден знак. Там чувството, че нещата са правилните, е достатъчно. Интуицията е знанието, което следваме. Това е зоната, това е спиритуалната зона. В тази зона сте най-склонни на съпричастност към останалите. Да помагате на останалите. Да се жертвате за останалите. Но и там, в тази сфера, сте най-разочаровани и най-депресирани и отчаяни, защото нещо не се случва както трябва. Защо? Защото в тази зона няма правила. Няма как да се случи както трябва. Вие сте обречени на разочарование винаги, когато си мислите, че нещата трябва да се случат както трябва. По правилата, по стратегията и по плана. Оставете това за земните знаци. Оставете това за знак Дева, за зоната на знак Дева. Северният възел в Риби ще усили нуждата да не знаете защо изпитвате дадено нещо. Да не знаете отговора на задачата. Дева. Оставете формулите за тази зона. Но пътят напред, там където е северният възел, ще изисква приемане на нещата такива каквито са. Не такива каквито вие си мислите. Меркурий, Дева, Близнаци, Меркурий. Меркурий управлява тези знаци. Не каквито си мислите, че трябва да са. Не по шаблона, който сте си представили, че трябва да се случат. Не по схемата на машината, не по архитектурния план. Тези неща, пак казвам, оставете на зоната, където е знак Дева. Зоната на Риби е зоната на мечтите. А мечтите нямат форма. Те са безформени. Те нямат срок. Те нямат годност. Те нямат крайна дата за изпълнение. Оставете това на Дева. На зоната на Дева. Знак Риби ни учи как да се оставим на течението. Как да се оставим на интуицията да ни води. Как да създаваме докато мечтаем. Да оставим нещата на въображението си. Да оставим преди да оставим въображението ни да ни покаже какво искаме да създадем. Да дадем воля на фантазиите си. Да се изолираме в тишината, за да чуем какво има да ни каже интуицията ни. Изобщо да се научим да я слушаме. През следващите 18 месеца трябва да се научите да се доверявате на неписаното невидимо гласче, което е отвъд физическото тяло, за което няма теорема. Да се оставите на интуицията си да ви каже какъв е правилният ход, какъв е избора, който трябва да направите. Липсата на условия и дефиниция,
Сега, дефиниция ще има. Но липсата на форма ще символизира, че има потенциал. Липсата на материално изражение също ще символизира, че нещо има потенциал. Ако то е във въображението ви, това ще е достатъчно. Ако то е в мечтите ви, това ще е достатъчно. По принцип не говоря така. По принцип ви казвам, стойте здраво стъпре на земята, стойте в реалността, обаче, когато северният възел е в Риби, някои неща няма да имат обяснение, защото няма да е необходимо обяснение. Ще се изисква следване на химичните закони, не на физичните, на химичните. Там, където е северния възел, нещата стават по-лесно. Защото там няма съпротивление. Там не трябва да има съпротивление. Там нещата са по течението. И в Риби това течение е доста бързо. Знак Риби символизират бързите водоеми. Там, където живее пастървата. Така. Пастървата. Да, пастървата. И ще е по-обран, така, по-скован или по-скопен интереса към примерно, да речем, професии, които трябва да изпипат нещата. Можем да кажем с две думи, че как да кажа, архитектите няма да им се увеличат заплатите. Ще се увеличат цените на услугите на медицинските лица, на болничните заведения, на заведенията за наркозависими, заплатите на хората, които работят в сиропиталища, в домове за не само деца, но на хора в неравностойно положение. Знак Риби управлява такива институции. Ще увеличат цените на хората, които предлагат йога услуги, медитации, рейки, всякакви ритуали, вещерски, невещерски, черни магии, всякакви такива услуги ще увеличат своята популярност. Все повече и повече през следващите 2 години. Астрологията, разбира се, е една от тези несериозни за обществото професии. Все повече хора ще искат да изкарат курс, свързан с тези дейности. Знак Риби символизира опиятите, алкохола, наркотиците, болните, хората в неравностойно положение, бездомните, домовете дори за домашни любимци, нали, изоставени. Хората ще искат все повече да си вземат, просто през този период ще е много силно да си вземат домашен любимец от такъв дом или да си осиновят дете. Търсенето на осиновяване на деца ще е засилено. Това така влияе северния възел. А там, където е южният възел, ще има стагнация. И лунното затъмнение в Дева ще маркира мястото, където е тази стагнация. И за да се раздвижат нещата в тази зона на стагнацията, трябва да проявите търпение и да използвате опита си в тази зона за развитие казах вече, зоната на Риби. Не знам колко часа стана това видео, да ви обяснявам по няколко начина, които ми идват на ум, какво е всъщност, какви са тия затъмнения, какви са тия кармични възли. Що е кармично, що не е кармично. Ще
ще премина към динамиката на лунното затъмнение в Дева. Пълното лунно затъмнение в Дева. Така че останете с мен. Какво имам предвид под динамиката на лунното затъмнение? Това е пълнолуние, важна фаза от лунния месец и кармичните възли, казах, са много близо до тази лунна фаза. Затова пълното, то не е лунно затъмнение, тук е чисто пълнолуние, но нека затъмня тази луна. Ето това е пълно лунно затъмнение. Вече не виждаме луната, вече виждаме само моя чар. Така, когато градуса, в който се случва затъмнението, прави аспекти към останалите планети, особено ако това са външните планети, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон, това затъмнение е от важните затъмнения. Защото затъмненията може да се случат на място, където няма външни планети. Да, в Дева няма да има никакви планети на 14 март, освен Луната, която не е планета, но за да не се бъркаме, общо ги слагаме всички планети. Някои дебили в социалните мрежи си мислят, че ние сме тъпи като галоши астролози и си мислим, че Слънцето е планета и Луната е планета. Не сме толкова прости. Много добре знаем. Но за лекота на изказа и викаме планети понякога. Така, Луната ще е в Дева, Слънцето ще е в Риби. Така се получава пълнолуние. Луната ще е в съвпад от страната на Южния кърмичен възел, затова лунното затъмнение е от към Южния кърмичен възел, защото там е пълнолунието, там е Южния възел в Дева, а Слънцето ще е в съвпад с Северния кърмичен възел в Риби. В Риби. Така изглежда затъмнението. Обаче, има и други планети в Риби. Много планети в Риби. Много планети в Риби. И планетите в Риби може да не са в съвпад с Луната, но са в опозиция на Луната. Което е достатъчна предпоставка да смятаме, че това затъмнение ще е динамично. Най-важните аспекти, които това лунно затъмнение прави с останалите планети, е опозицията с Нептун и Сатурн в Риби. През периода на затъмненията и Венера, и Меркурий ще са в Риби, ретроградни. И Меркурий, и Венера ще започнат новите си цикли с Слънцето в Риби. Толкова много динамика има в знак Риби, че ще е трудно, дори невъзможно да не разберете коя е зоната, която търпи ново развитие, нова опитност претърпявате в тази зона. Сатурн е в Риби от март 2023 година. На път е да излезе оттам в края на май тази година. И там, когато е на път да излиза Сатурн от даден знак, той е назор да си свърши работата, т.е. да очертае границите, окончателните граници на това, което сте надграждали и изграждали в тази зона от март 2023 година. Това е едно подсказване. Да се сетите коя е зона. Така. Какво е Сатурн и какво е Нептун? Тези участници в затъмнението. И двете планети
ще направят съвпад със северният възел. Нали? Вие може да се... Какво да се объркате, нали, че лунно затъмнение в Дева, пък аз ви говоря за Риби. Казвам ви, те са свързани нещата. Нали? Нещо трябва да приключи в Дева. Нещо, което е в повече, трябва да бъде ограничено, за да мога да се случва надграждането в Риби. Затова ви говоря за Риби. Там е шоуто. Там е големият спектакъл. Интересното е, че контра затъмнение ще има през септември, слънчево затъмнение в Дева, което ще е отново в опозиция на тези планети и на възела. Тоест, от сега знаем, че тази динамика ще се повтори през септември. Септември ще бъде март. И за тези, които са готови да се скрият, септември пак ще има ново затъмнение с същите аспекти, пак трябва да се крият и пак 6 месеца напред, даже може и 3 години, даже и 9 години напред, не знам колко вече, нали, зависи от бездействието, кое е много сериозно бездействието, нали, може последствията са много години напред. Едно слънчево затъмнение има ефект от 1 до 3 години. Така че много добре си помислете къде искате да се скриете, в коя заешка дупка искате да се скриете. Защото може тази заешка дупка да няма зайци, ами някакви други по-сериозни влечуги да има там. Не, че зайка е влечуг, може да има някакви други неща, които последствия да има в тази дупка, ако се заврете. Казах ви, физическа активност е ключовата дума на тази лунация. И северният възел ще съвпадне точно с Нептун на 7 февруари. 7 февруари ще пусна ли видеото до 7 февруари? Вие ще се върнете, ще си спомните какво се е случило на 7 февруари. Но това е една ориентировъчна дата. Нали? Ефекта на този съвпад ще важи през целия февруари и март. Той ще е точен на 7 февруари, но докато не излезе Нептун от Риби, той ще е в ефект. Нептун излезе от Риби в края на март. И ще се върне там края на октомври или мисля, че в края на октомври. За малко ще се върне, за няколко месеца в Риби и ще излезе за 100 колко години, за 14-15 години ще излезе от Риби. Ще влезе в Овен за много години. Мисълта ми беше, че точният съвпад на Нептун вече е факт. Тоест, влиянието му вече е ефективно. И намеците за лунното затъмнение вече са на масата. Точният съвпад на северният възел със Сатурн е на 21 април. Да, ще е минало затъмнението, но този съвпад ще почне да се оформя през март и ще кулминира през април. Но пак ви казвам, сега ще ви го кажа, не ви го казах. Лунното затъмнение е на 14 март, но той има обхват плюс-минус 1 месец. Тоест, предходното пълнолуние през февруари, което е на 12 февруари в знак Лъв, в точен квадрат с Уран, извънредни, шокиращи резултати, развръзки и решения, ще е намека за лунното затъмнение през март. Така че, нали, вие не гледайте точно на 14 март какво ще стане. Гледайте сега какво се случва в живота ви, текущо. То може кулминацията да му е, последната инстанция да е през март, нали? Когато да кажете, да сложите подписа под нещо вече, нали? Примерно. И 30 дни по-късно, по време на пълнолунието във Везни, ще се затвори
Така. Ефекта на затъмнението. В кратък аспект ще се затвори. Тоест, вече може да си правите изводи чак през април. Ма какво стана сега? Какво се случи? Аз какво решение взех? Как го взех това нещо? Каква смелост проявих, каква независимост? Каква отговорност на живота си да го взема това? Нали? Ще можете да се отдъхнете тогава, нали, вие ще сте в някакъв, нали, коловоз, ще следвате някакъв вече някаква пътека, по която сте поели, но ще може вече да си кажете, от погледа от разстоянието на времето в края на април да си кажете, затова ли станаха всички тези неща? Не бързайте как да ви кажа? Напрежението, че нямате отговорите на всичките си въпроси, ще е естествено. Поне до края на април. Рибишката енергия, Нептун, съвпада с Нептун. Опозицията на затъмнението към Нептун символизира, че няма да е лесно да получите яснота. Нептун размива условностите в материалния свят. Нептун управлява знак Риби. Юпитер също, но Нептун е модерният управител на знак Риби. Нито Юпитер, нито Нептун идват с дефиниции. Това са планети, това са енергии, които когато участват в динамиката на една лунация, както е в случая, изискват безусловно предаване на ситуацията. Такава каквато е. И ще е важно да се предадете на ситуацията такава каквато е, за да може да си позволите да влезете при тръните, при неотъпкания път. В противен случай, ако вие не се оставите на ситуацията, вие няма да имате смелост да минете през тази трънлива пътека. Да речем, че ако през останалата част от живота ви не е полезно да си сложите една черна маска и да вървите като слепци напред, сега ще е полезно. Само за тези 18 месеца. Ще е полезно. И това, от което трябва да се откъснете, е страха в Дева. Страха, че нещата нямат форма, че стратегията ви няма да работи. Просто стратегията ви няма да работи, защото тя ще е свързана с логика, с практичност и с материални ресурси. Затова няма да работи. От сега ви го казвам. Защото ще имате план, който е ограничен. Ма в знак Риби няма ограничение. Там всичко е безгранично. Безусловно. И въпреки това, Сатурн идва с условия. Една комбинация парадоксална отново. Просто сме в такава серия от парадокси. Една енергия, която иска нещата да имат форма, дефиниция, да бъдат оценени. Да бъде сложен ред в хаоса. Да, обаче трябва да го разчетем по следният начин. Този трънлив път, тази мечта, този блян, който искате да осъществите, е много по-вероятно, не по-вероятно, сигурно да придобие материя, когато и Сатурн участва. Защото това, което си мечтаете да се случи, не може да се случи, ако вие не вложите дисциплина и търпение. Тази безусловна ситуация ще изисква дисциплина. Но начинът, по който ще приложите тази дисциплина,
не трябва да е не трябва да измести всичко останало в живота ви. Тоест, не трябва да е на всяка цена. Отново нещо, което е крайно. Не трябва да тръгнете след някаква мечта в името на цялата ви сигурност. И Сатурн ще изиграе тази роля да не направите тази глупост. Да зарежете всичко зад гърба си. Всичко, което сте градили до тук, дори в тази зона, дори и само от 23-та година насам, дори и още по-назад насам, но всичко, което сте градили, не трябва да се изпари и да стане, да го дадете, дори да го дарите безусловно и да си кажете, аз мога да се лиша от това безусловно в името на нещо друго. Не трябва да става. Пак ви казвам, трябва да има баланс. Трябва да има все пак някаква здрава мисъл. Но да не се спирате заради някаква здрава мисъл. Да не се спирате да вярвате в себе си заради някакъв страх, заради някакво предубеждение, заради някакво желание нещата да са перфектни, заради това, че липсват отговори, заради това, че липсва архитектурен план, за това, че липсва дестинация, крайна дестинация. Няма крайна дестинация в тази зона. Безгранична е дестинацията. Тоест това, с което се захванете, то може да е успешно. Вие може да си представите кога то ще стане успешно, но тази представа да е тясна, да е свита, да има още повече, което може да постигнете. Обаче ключовото е, че трябва да се доверите, че можете. Въпреки това, че нямате опит. Това е малко да се доверите. Вие нямате опит, пък да се доверите, че можете. За това е астрологията. Да ви каже, че това ще е ключовото. Доверието към интуицията. Че можете. Че то не ви се дава, не излиза на вашия път, защото няма да успеете. Вие трябва обаче да сложите Сатурн, да сложите дисциплината, търпението и усилията, които са необходими. И по време на лунното затъмнение, изобщо през целия март, ще получите яснота. Какви усилия трябва да положите? Колко дева трябва да вложите? Колко анализ трябва да вложите? От опита си като аналитици. Колко? А не толкова, колкото сте свикнали, за да застраховате, че ще станат нещата. Само толкова, колкото е необходимо. Така. Времето ме притиска, затова ще ви кажа още един ключов момент. И то е тогава, когато Слънцето съвпадне с кармичният възел. Тези дати, които ви казах, 7 февруари, 21 април, те са ключови, защото ще подават сигналите. Северният възел, когато се свързва с планетите, подава сигналите. Тези знаци, за които ви говорех, че ги наричате случайности. Тези синхронизации. Плюс-минус някакви дни или седмици, защото Сатурн и Нептун са бавни планети. Те доста време, този съвпад може да е точен до минута на тези дати, но те доста време се оформят тези съвпади. По-кратките съвпади, например с Венера, Меркурий и Слънцето, са точно по дати дават случайностите, знаците. Пътят напред ще бъде подсказан. Трябва да го разчетете обаче. С интуицията си, не с ума си. Веднъж да не е с ума си. Та сега ще ви кажа датите, в които да сте на щрек. Естествено, не да си ги измисляте. Трябва да се случат пред очите ви. Да е нещо, което в деня се случва. Около вас. Също вас. Искате, тя Роше, това ли имаше предвид? Тая жена. Ще напобърка. Така. На 1 февруари, той е минал вече, но може да си спомните, той ще се повтори този транзит, защото Венера ще е ретроградна. Венера ще съвпадне с Северния възел. На 1 февруари, на 1 април и на 24 април, и до година през февруари също. Не знам, защо съм се го написала до година, но
3 пъти, защото ще е ретроградна. Супер рядко. Венера да съвпадне с кармичният възел, да е ретроградна точно в тая година. Тя ще е в Овен ретроградна, но ще се върне в Риби. С Сатурн и с Нептун. Това е, в нашето преживяване не се е случвало. Всичките да се скупчат на едно място. Че и Меркурий там ретрограден. Меркурий ще съвпадне с възела на 1 март, на 4 април и на 11 април. Сега, 1 април Венера доста повече дни ще е съвпад с възел, защото ще е ретроградна и бавна. На 4 април Меркурий ще е доста повече време съвпаднал с възел, защото ще е ретрограден. Така че дните в края на март и началото на април Северния възел ще дава сигнали. Така. Кармичният възел ще направи и квадрат към Юпитер, но това ще е на 19 май чак. Тогава трябва да преоцените вярванията си, убежденията си, за да може да продължите напред. Но това е много далече сега. Няма да отивам и май месец, но го споменавам. Така. И Слънцето ще съвпадне кармичния възел, което е точният момент реално на 3 дни след затъмнението. На 17 март ще съвпадне с кармичният възел. Това е моментът, в който вече затъмнението е сега. Плюс-минус 5 дни от датата на едно затъмнение, Слънцето може да съвпадне с кармичният възел. Толкова горе-долу като обхват. Така че наблюдавайте. Плюс-минус 5 дни от 14 март. Какви сигнали? Какви са сигналите на Вселената? Също важи и за плюс-минус 5 дни от предходното пълнолуние на 12 февруари и следващото пълнолуние, което ще беше на 13 април във Везни. Или на 11 или 13 април вече. Главата ми е пълна с дати, не се сещам. Така че използвайте тези точни дати повече, отколкото този период, който ви казвам, че Нептун през целия февруари и март ще е съвпад с възела. Ще е част от динамиката на пълнолуние, на лунното затъмнение. Съвпада на възела с Сатурн през целия март и април. По-скоро се фокусирайте в точните дати, които ви изброих, защото тези по-бързи планети, как да кажа, че Слънцето не е планета, но нали, не е нужда да уточнявам. Тези по-бързи планети са спомагателни в случая. Може, разбира се, да гледате и видеото за ретроградна Венера в Овен, където разказвам, че тя ще се върне в Риби. С какво ще е полезна в този знак? Тя ще е полезна тази фаза през април ще е в Риби. Ще е полезна за зоната, където е Северният възел в Риби. Също и видеото за ретрограден Меркурий в Овен, който също ще се върне в Риби през април. И ще приключа с това, че хората, които имат точки в 25-я градус на подвижните знаци, Близнаци, Дева, Стрелец и Риби, също с една идея по-значимо ще е затъмнението за тях. Защо? Плюс-минус така няколко градуса. Сега да видим това кои хора са. Това само зодиите знаем. Зодии не се говори тук. Но защо? Защото кармичният възел по време на затъмненията спира. Той се движи ретроградно, но по време на затъмненията спира. И в рамките на 2 месеца той стои на една и съща точка. Тази точка е в знак Риби, 25 градус на знак Риби, но и останалите подвижни знаци, понеже с тази точка е на отстояние, мажорни аспекти прави към останалите подвижни знаци. Така че, ако имате в 25 градус на тези 4 знака, които изброих, плюс-минус няколко градуса планети или точки,
за вас това затъмнение също с изключителна важност. Не казвам, че за другите не е, но екстра повече важност и значимост. С това ще приключа темата. Пожелавам ви да бъдете смели в мечтите си и да не се страхувате от неизвестното, защото неизвестното е задължителна част от процеса на осъществяване и сбъдването на една бъдеща цел. Последвайте канала AstroTalks, за да не пропускате видеята, които правя. Гледайте последните актуални материали, защото те са свързани. Те са една и съща зона на активност. Чао!